Здравейте! Вие гледате Teen Space, а ние сме Ваяна и Тео. Здрасти! От мен Тео. Миналата седмица се оказа доста трагична за Джастин Бибер. И не! Не го е зарязало още едно гадже, но май само това липсваше. Турнето му в Великобритания обаче минало кошмарно и той вече иска да го забрави. Всичко това започна от рожденият му ден на 1 март, който според негови думи в Twitter минал отвратително. И знаете ли защо? Защото в някакъв нощен клуб в Лондон не пуснали него и неговите малки приятелчета. Може би са чули за репутацията му на ужасен танцор от това друго заведение, от което го изхвърлиха. Аз ви казах, охраната просто не е искала да пусне Джастин с неговите непълнолетни приятели, сред които и 14-годишния Джейдън Смит. Е, ти какво искаш? Освен това, охраната се държава доста грубо и към феновете на Джастин, които го следват на всяка крачка. Какви гадняри са тия британци? Не пускат звездните деца в клубове с алкохол и танцорки. Пфф, срамота! Освен това, Джастин доста сгафил отново пред феновете си от острова, които го чакали цели 2 часа преди да започне концертът си. Да, обаче канадската звезда твърди в Twitter, че е закъснял само с 40 минути, а медиите преувеличили ситуацията. Как не ги е срам? Въпреки извинението му, скандалът още не е затихнал. Дори се появиха слухове, че той е закъснял поради факта, че си е цъкал игрички вкъщи. Е, той разбира се отрече да се е случило подобно нещо. Може би всички тези събития и лошото време в кралството са му се отразили доста зле, защото всички гадори ескалираха до максимум в четвъртък. На канадската звезда толкова много му приушало, че се наложил менеджерът му да излезе на сцената, за да съобщи на феновете му, че той е припаднал зад сцената и се налага да го хоспитализират. Джастин е добре. Слава Богу. Но аз предлагам бързо да си стегне куфарите и да отлита към Америка, защото явно британската земя не му се отразява много добре. Може да му правите пожелания за бързо оздравяване или някой друг бами лек. Долу в коментарите. Чао от нас. Вие гледахте Teen Space.